уредени нещата? Всичко е уредено. Той от днес е футболист на ЦСКА. За колко време? За една година под наем. Бързо ли се разбрах? Бързо, да. Ще взима ли по-голяма заплата на това? Не мога да ви кажа. Кога ще бъде официално, ако го представя, че се... Еми от клуба ще ви кажат, не знам.